Ела в София, ела, ела, София, София моя. Това е София, нашата столица. Решихме да се разходим с камера до емблематично място – площадът пред храм-паметника Свети Александър Невски, където се намират Вечния огън, Светия Синод, емблематични паметници и сгради. И точно в тревната площ пред Светия Синод се натъкнахме на един надпис върху каменен блок, който привлече вниманието ни. 50 японски вишни, дар от Япония на София по случай 40 годишнината от възстановяването на дипломатическите отношения между Япония и България. Тъй като не бяхме сигурни как изглеждат японските вишни, взехме за образец дръвчето зад каменния надпис и се опитахме да преброим колко точно подобни дръвчета има наоколо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Колкото и да броихме дръвчетата, цифрата не бе повече от 10-15, в това число някоя праскова или кайсия по погрешка. Какво ще да? Случайно преминаващ гражданин предположи, че може би дръвчетата са пръснати на няколко места в София и ни опъти към Националната библиотека Свети Кирил и Методий, пред която също имало дръвчета японска вишна. Отново започнахме да броим. Броихме, докато не попаднахме на малка плоча в тревната площ, върху която имаше надпис. Дарение на Сакура. Японски вишни от Токийския университет на Столична община по повод 100 годишнината от рождението на основателя на университета професор Шигеоши Мацумае. И какво се оказа? Тези вишни са от друго дарение и нямат нищо общо с вишните пред Светия Синод. Решихме да се върнем и да разберем, наша ли е грешката или наистина липсват дръвчета. Ето ни отново пред Светия Синод и отново сме готови да броим, докато изкараме бройката до 50 дръвчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Както си броим, забелязваме... в тревата има пънове на отрязани дървета. Не може да бъде. Абе, да не сте отрезали японските вишни, бе! Ало, да не сте им ударили Балтията! Леле, ако японците разберат, ще стане Пърл Харбър. Ама може ли такова нещо, бе? И то в центъра на София. Мала е. Дали това са пънове от отрязани японски вишни, не знаем. Не сме ботаници. Но е факт, че няма 50 броя дръвчета, както пише в паметния надпис. Но има дозина пънове. Ако знаете нещо по въпроса, споделете с нас.